Показа ли си члена? Пред дъщеря му така фана, не си е показал. Хвана си за тъпаците, блъсна ме и аз отидох, взимах едно дърво, той отиде, взима брадвата и ми подгони. Значи двама човека го фанаха, аз помолих тая изба да ми даде, да си сложа дървата, но той, аз не ми е страх от тебе, ти кой искаш, ти почна разни глупости. Добре. Държахте ли си атрибутите? Има се свидетели. Има се свидетели как беше пиян. Тръгна, засили се и посегна. И след това отиде един прът взе, тръгна срещу мен. Но не ми отговорихте на въпроса. Държахте ли си атрибутите? Какво е това атрибути? Мъжкото достоинство. Не е верно. Не. Само го попитах, какво искаш сега? Но случайно да се хванахте там, между краката? Хванахте ли се между краката? Не съм се хванал.